Здравейте, приятели! Днес подготвихме за вас диктовката по Ангел Караличев «Лакомото връбче». Ще чуем три пъти. Първия път, за да се запознаете с текста. Втория път, за да запишете неговото съдържание. И третия път, за да можете да отстраните евентуалните си грешки. И така, първи прочет. Всички птици го слушаха. Само връбчето не даваше ухо. Озърташе се надолу към земята. По едно време то забеляза нива с просо. Без да мисли, то се спусна в просото да кълве. А сега, моля, записвайте текста. Всички... птици... го слушаха. Само връбчето не даваше ухо. Озърташе се надолу към земята. По едно време то забеляза нива Русо. Без да мисли, то се спусна просото да кълве. А сега ще чуем диктовката за трети път. Отстранявайте грешките си. Всички птици го слушаха. Само връбчето не даваше ухо. Озърташе се надолу към земята. По едно време то забеляза нива с просо. Без да мисли, то се спусна в просото да кълве. Това беше диктовката по Ангел Караличев
лакомото връбче. До нови срещи, мили приятели!